Какво става, хора? В днешното клипче ще отворим един пакет за 10к точки. Нека да видим какво ще ни се падне. Направо към пакета да тръгваме, да видим какво ще ни се падне от този хубав пакет. Колко беше пакет, само да видим? 106-109. Айде, какво ще ни се падне след 3, 2, 1. Ай, много нещо добро. Оф. И тук със никой няма да играе, така че взимам нападателя. Не. Тази е нападателя. Чакай, видим анимацията. Видим. Много тъп пакет. Викам си нещо ще да по-хубаво, ама не. Я има. Съта. Че го сложим. Този отбор не цъкам от него, е така. По него го правим. Поне някакви играчи сме запазили. Към ето го. Добре, то не ми тера. То тук. Да, и така. Нека така да седи, ще го апгрейдите бето. Добре хора, това ще бъде днешното клипче. Ако ви е харесало, по един коментар, лайк и пишете да искате още такива яки видеа. Виждаме се до следващото клипче.